Аз главички няма да удрям повече. Димо! Димо! Димо, къде ти топката? Димо! Зло кейм Димо! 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 Къде ти топката? Дай малко въртящи. Гите? Айде, я му кажа пак. Удари с глава, Станчо! Дай, Ангеле, покажи те пак. Карва, Станчо. Дай, Ангеле. Дай, Ау! въртящи, въртящи. Къде ще качу песен? Не, не дей да кажа. Така ни.